Здравейте! Днешния урок ще се как се работи с модите. Ще някак това е начин да тескате. Моята програма е така настроена, че така, тук е някаква ето не. Сега ще го изключа и така. Това знам за какво е. Аз принципно знам за какво е. Това е за ако е за този надпис. Столно по мобизе. Ще пия какао. Така. Другото. Къде сме там? Тук е за колко минути да почне видеото. Това е да ви се включва и да ви се вижда. Това не знам за какво е. Това е на колко памет имате за клип. И общо взето преминаваме на това, което не са тези неща. Това е за индивидуална програма Mobizen. И така. И сега разбрахте как. Чао!